Здравейте, днес сме на едно интересно мероприятие, на което представяте Fibernet 1000. Може ли малко повече информация за това какво представлява и към кого е насочено? Да, Fibernet 1000 представлява високоскоростен достъп до интернет през нашата оптична мрежа. Нашата оптична мрежа има флат. Да кажем, това е Viva.com. Да, това е Viva.com. Нашата оптична мрежа има обхват от 1 милион и 100 хиляди домакинства в 20 града. Предстои в следващите години да я разширим с още 250 хиляди домакинства в нови 10 града. А самата услуга представлява достъп до интернет с скорости на даунлоуд от 900 мегабита и скорости на аплоуд от 300 мегабита. Всъщност оптичната мрежа е прокарана до крайния потребител, т.е. той директно получава. Той директно получава скоростта, разбира се, ако я заяви. Това е възможно за всичките ни текущи клиенти, както е възможно и при заявка от всички, които се намират в обсега на нашата оптична мрежа в следващите 3 дена след заявка. Това стартира от днес и вие предоставяте тази възможност както за индивидуални клиенти, домашни потребители, така и за бизнеса, нали така? Точно така. А да поговорим малко за самата скорост. Казвате Fibernet 1000. 1000 теоретически възможно ли е да бъде постигната такава скорост? 1000 мегабита, това е скоростта на физическия интерфейс. Тоест, това е скоростта, с която се прехвърлят абсолютно всички данни, които трябва да отидат от точка А до точка Б. Но това не е скоростта, която крайният потребител ще изпита и ще ползва. Затова и ние казваме, че скоростите са до 900 мегабита, защото това наистина е скоростта на крайния потребител. При прехвърлянето на определени данни от точка А до точка Б се ползва голямо количество служебна информация, която мрежата ползва, за да бъде възможно това прехвърляне от точка А до точка Б. Именно тази служебна информация намаля скоростта, която всъщност крайният потребител изпитва. Затова ние предпочитаме да сме честни и да кажем какво изпитва крайният потребител. А то е скорости до 900 мегабита. И това е валидно за всички доставчици на пазара, въпреки широко рекламираните 1 гигабитови услуги. А всъщност това е скоростта, с която може да бъде свалено 1000. А качване, т.е. upload? Upload е до 300 мегабита в най-високия ни пакет. На практика, ако трябва да го приличим с нещо, един файл, който е от около 500 мегабайта като размер, който е горе-долу един филм със стандартно качество, ще бъде свален за около 4 секунди. Кога очаквате да ползва тази услуга? За какво е предназначена и кой би се могъл да се възползва от тази висока скорост? Ние имаме 6 пакета всъщност, 3 за домашни потребители и 3 за бизнес потребители. Домашните потребители, разбира се, всеки, който има нужда от висока скорост, гледа висококачествено видео от типа на 4K TV, може да го ползва. Това е доста подходящо и за големи фамилии, в които бройката на потребителите е доста голяма, защото тая скорост ще бъде споделена между потребителите. В частта бизнес, една малка фирма, за нея този продукт е чудесен. И последно, доколкото разбирам, вие предоставяте и допълнителен рутер, Gigabit Router, който се дава на крайния клиент. Да, той е изцяло безплатен за крайния клиент. Гигабитовия рутер, който даваме, всъщност позволява използването на такива скорости в кабелната му част, нека така да кажем. Че гарантираме, че 900 мегабита могат да бъдат постигнати през кабелна свързаност към този рутер. В частта Wi-Fi, с всички ограничения на Wi-Fi интерфейса, в зависимост от това какво поддържа клиентското PC, скоростите, които очакваме там, са между 450 до 600 мегабита. И последен въпрос, крайният клиент трябва ли да ползва някаква специална апаратура, за да може да достигне тази висока скорост? Или това зависи от самият хардуер, който ползва той? Разбира се, че устройството, което ползва клиента, трябва да има определени характеристики, за да може да бъде постигната тази висока скорост.
в много голяма степен скоростта зависи всъщност от крайното устройство на клиента, защото мрежата го предлага. Това казваме и ние. Ние създаваме възможност. Ако вие в момента нямате подходящо устройство, то за в бъдеще, ако си купите от нас този висок пакет, ще имате възможност да ползвате в момента, в когато си закупите правилния хардуер, за да я ползвате. Така че развитието на мрежата леко изпреварва развитието на крайните устройства при клиентите. Тоест, препоръката е геймери, купувайте си нови помощни. Геймери, купувайте си по-нови помощни крайни устройства. Крайни. Благодаря ви много, успех! Благодаря.